ще завършат този шампионат, всичко може да се случи. Играеме както дома, така и навън играем. Аз не веднъж съм го подчертал, така и днес също ще играеме. Както играеме в Добрич, така играеме и тук днес в същия манер. Така се и оказа, както каза Петър Жеков. Наистина доста поприбрани в своята половина бяха добруджанци. Те са в жълто-зелените екипи. Но не забравяха да вдигат поглед и към вратата на съперника, както в този случай. Ето и съставите. Хебър изчало в червен екип, на вратата с номер 1 Тошев, 2 Ковачев, заменен в 78-та минута от номер 16 Атанасов, 3 Стоил Петров, 4 Ангелов с жълт картон, 5 Гаджев, 6 Юрий Николов също с жълт картон, 7 Авков, заменен в 72-та минута от номер 15 Милиев, 8 Кирил Василев днес с капитанската лента, 9 Карушев, 10 Руженов, 11 Николай Митов. В Добруджан на вратата с номер 1 Вълов, 2 Боев, 3 Господинов, 4 Маринов, 5 Сергей Димитров, 6 Дяков капитан на отбора, 7 Иванов, 8 Вардаров, 9 Румен Стоянов, 10 Димов, заменен в 38-та минута от номер 13 Николай Димитров. Щастливата смяна на Петър Жеков, бих казал, и ще разберете защо. С номер 11 Стефанов, 5 минути преди края на негово място, с номер 15 в игра влезе Божилов. Главен съдия на матча бе Митко Митрев с помощници Павел Янински и Антон Иванов. От София 6000 зрители, все по-малко стават зрителите на стадион Бенковски в Пазарджик и това е симптоматично. Все по-малко хора вярваха, че Етър може да остане в А-група. А днешният матч бе решителен. Само победа даваше шансове на домакините да се надяват на нещо в оставащите три кръга до края на шампионата. И те се втурнаха напред и, бих казал, се засуетиха. Стигна се до там, че 14 атаки на хебърци бяха провалени заради изкуствените засади, които ловко им строяха защитниците на гостите. В предна позиция от гостите Румен Стоянов бе най-често, зад него Вардаров, но не пропускаше да се включва и Иванов, както в този случай при тази контратака накара Тошев да покаже добрия си рефлекс и накрая да получи най-висока оценка от всички пазарджишки играчи.